Здравейте хора, аз съм ProGamer и това е кандидатура за сървъра на Killer 1000. Killer 1000, ако ме гледаш, моля, изгледай целият клип. И ето това е моя survival, както казах. Даже още не е заредил. И да ти каза нещо мъничко, ще ти покажа всичко, какво съм направил за сега. Да, хванах едно зомби, което трябва да убия, но по много внимателен начин. Един път слака, оп-оп-оп. Два пъти слака. Значи 3 пъти слака. Кирката къде е? Не кобълствам. Не кобълствам. Кирката. Ето я кирката. С форшън. Дано да ми се падне армара му. Ма биеш. Падна армара. И това по-ще го правим. И Killer 1000 да ти кажа, аз не си падам по строенето, но съм направил една къща, която по-ще ти я покажа. Аз си падам по копаенето. По копаенето. Да, чуме по копаенето. Виж какво съм изкопал за сега. Има и още едно. Сега ще го покажа. И да, това ми отне към 5 кирки. И от другото ми отне към 16 кирки. Диамантини. С unbreaking. И от 16 съм запазил 2. За да ви докажа. Само 2 запазих. Ето ги двете. Killer 1000, дано да си нагледал. И да, изгледай клипа на цяло Killer 1000. Ето ми е къщата, която по-ще покажа. И си направих едни нови неща. Не съм читвал за нищо, не съм читвал спокойно. И това е едно друго нещо, което ми изяде живота. Долу ще ви покажа ресурсите от него. И на Killer 1000, ако гледа. Този клип го правя специално за Killer 1000. И за да играя в неговия сървър. Както казах, това е кандидатура. Той каза Killer 1000. Или survival, или нещо, което да направя нещо. Това е Cobblestone. Всичкото от това голямото. Това е всичкия Iron. Това е всичкия Coal. Това е всичкото злато. Това е всичкия Redstone. Доста лава бях намерил, ама. Това са всичките диаманти. Това са всичките емералди. Пък това е всичкия Sandstone. От най-отгоре. Почва с Sandstone. А това е всичкия пясък. Пак от най-отгоре. А пък това е всичкия Polished Diorite. Това е гранит. Не, или това беше гранит, а лапса съм го оставил при енчантите. Да, ще ви покажа. Лаги, защото съм на 50 FPS. И Killer 1000, надявам се да ме приемеш, защото постоянно ще играя в сървър, се развивам и тем подобни. Не? Окей. И накрая ще ти покажа къщата ми Killer 1000. Това, този свят, пък и това нещо не го гледай там. Това е от Stronghold, така ми се спална. Генерейтнах нов свят и така се спална. И ето го всичкия лапис. И тая къща реших да направя преди малко, точно като станах.
защото всеки ден играе в света си. Пък поканят ли ме в сървъра, аз много ще се грия за него, ще помагам в сървъра. И да, това е една мъничка къща, за да ти покажа, че мога да строя и къщи, не само да таковам, да копая. Ма в копаенето съм по-добър. Ето я къща. Тук се легах вече на покрива, като я правих, ама карай. Бая вълна ми трябваше, бях си направил и си такова за овци. Имах 6 овци, ама ги отрепах, защото бях гладен. Пък ако си бях намалил дификалитето, зомбито ще да изчезне и нямаше да нося неговия армор. Да, Killer 1000, моля се приеми, ма това е моята кандидатура. И сега ще ти покажа честовете. Тук ми е нещо като крана. Това ми е стария сети меч. И да, Killer 1000, още нещо. Аз не обичам да се бия в сървъра. Моля се, когато направи го без PvP. А това ми е Brewing Station. За да ти покажа, че съм добър брюър, ще направя някакво. Той иска Netherward за полшане, иначе ще да ти направя. Да. Да, Killer 1000, извинявам се, Killer 1000, надявам се да ти е харесал този клип. Надявам се да ме приемеш в твоя сървър. И аз лично ти обещавам, че ще помагам за този сървър. Ще правя много проекти, ще строя къщи. Всичко ще правя. Най-вече ще помагам за сървъра. Да се развиват всички хора. Надявам се ме приемеш. Това видео стана доста големичко, но на кой му пука. Чао.